Хипнотик. Рурк. Рурк. Върни се при мен. Извинявай, отнесох се за малко. Паркът. Какво за него? Там се отнесе, нали? Онзи парк. В онзи ден. Да се върнем там. Какво виждаш? Татко, оправи ми плитката. Косата й... Виждам косата й. На дъщеря ти? Мини, това не е плитка. Това е лабиринт, от който само майка ти може да излезе. Ето. Благодаря, татко. Играеше една игра. Броеше колко пъти ще се завърти преди да падне на земята. А кога видя него? Дори не го бях забелязал. Просто бях щастлив да съм с дъщеря си. Разсеях се буквално за секунда. А когато се обърнах, вече не я виждах. Станах. Викнах я по име. Търсих. Оглеждах се. Но тя... беше изчезнала. Рурк. Бях там. Нищо не си можел да направиш. От Никс. Ще те взема след 5 минути. По работа? Зависи от теб. Ако мислиш, че съм готов за служба. Чувстваш ли се готов? Емоционално? Мисля, че само това ме предпазва от лудост. Въпреки че изчезналото дете не беше открито, за подозрението остава в ареста, обвинен в отвличането на дъщерята на следователя. Предполагаемият похитител 18-годишният Лайл Тери пледира невинен поради невменяемост. Адвокатът му настоява, че той няма спомени от инцидента и не знае къде е Мини или тялото й. Професионална психотерапия. Загуби ли нещо? Хлебарка. В тази жега са навсякъде. А избърса ли си обувките? Как мина там? Добре ли си? Да, върнаха ме на работа. Какъв е сигналът? Забавен. Диспетчерът получил анонимно обаждане от скрит номер.
Искам да съобщя за Обир. В безопасност ли сте? Никой не е в безопасност. Реплика. Чакай. Виждате ли обира? Днес. Банка на Остин. Личен сейф номер 23. Това ли е целта на обира? Ало? Театър. Мислиш, че е шега? И аз така си помислих. Но 2 въоръжени грабежа тази седмица на клоновете на същата банка в Хюстън и Амарило. Имали са съучастник отвътре и са получили достъп до всички сейфове, но са отворили само един. Без пари вътре. сериозно? Пращат ни да наблюдаваме. Със звук. Един отива при бармана и му казва: барман, искаш ли да се хванем на бас, че мога да се изпикая в онази чаша, ей там, и нито капка да не се разлее? Нататък. Чакай, вицът е добър. Аз не го знам. Нататък. Опикава бармана. Да, не е само това. Да, добър е. Виждаш ли онзи на пейката? Изглежда ми познат. Не. Имат договор с общината. Познаваш ли го? Не знам. Имате ли огънче? Мъжка запалка. Ваша ли е? Съпругът ми я даде. Аз не пуша. Омагьосъл ви е, а? Да, така е. Днес е много горещо. Не забелязвам. Повярвайте ми, като в пеще. Чухме прогнозата за времето. Да продължим. Този е намислил нещо. Увеличи. Денят е слънчев. Видяхте ли? Говори кодирано. Работи с охраната. Рурк, чакай! Толкова е горещо. Отива към банката. Не влизай вътре. Не знаем дали това е нашият човек. Като в пеще. Наблюдавайте жената. Изпращам подкрепление. Не я следвай. Разбрано. Дани излез от банката. Какво обичате? Повтарям, не дей да... Искам да наема личен сейф. Последвайте ме. Толкова е горещо. Като в пеще. Попълнете този формуляр. И това е всичко. По дяволите. Извинете, забравих ключовете в офиса. Благодаря. Заповядайте. Приятен ден. Добро утро. Утро? Вече е късен следобед. Вече е късен следобед. Гишето е затворено. Откри Лев Дел Рейн. Мини.
Стой, полиция. Стой! Казах да спреш веднага! Спри! Мамка му! Рурк! Извикай подкрепление! Бързо! Ние сме! Стълби. Стой! Вдигни си ръцете, задник! Не мърдай! Закопчайте го. Какво чакате? Сбъркали сте човека. Сбъркахме човека. Какво? Кобелета, за кого работите? Вината не е тяхна. Просто те не са на себе си. Също като Лайл Тери. Нали така се казваше? Пешката, която ви взе царицата. Къде е тя? Дай ми това. Къде е тя? Кой е Лев Делрейн? Какво става? Разчистете тук. Не! Никой не го е видял да бяга. Пуснахме го за издирване. Охраната, екипа, касиерките. Тези, които оцеляха, твърдят, че не помнят нищо. Като Лайл Тери. Дани. Той каза името му, Никс. Тази снимка на дъщеря ми беше в личния ми сейф. Как ще го обясниш, а? Даваха я по всички новини. Детето на Ченге е отвлечено. Може да е извратена шега. Някой се занася с теб и с всички нас. Наши хора са замесени. Видях как ме гледаше. Той знае. Той знае къде е дъщеря ми. Сигурен съм. Добре. Как ще го пипнем?
Дано не е грешка. Кое? Сигналът до 911. Блокираният номер. Проследихме го. Имаме адрес. Магазин пред катедралата. Не трябва да правя това, Рурк. Прати ми адреса. Обаждането е от телефона на Даяна Круз. Ясновидка. Има няколко ареста за измами. Няма присъди. Влизаш през вратата и я виждаш там. Тя държи нещо в ръцете си. Държи. Бебе, тя държи теб. Обичам те, мамо. Съжалявам. Свърши ли? Какво стана? Имаме компания. Добър вечер, госпожо. От полицията съм. Полицай? Всъщност съм следовател. Здравей. Притеснява ли те? Всичко е наред, Тайни. Ще се оправя. Ще бъда отвън. Ще ви отнема само няколко минути. Разбира се. Ще стои там, докато си тръгнете. Лоялен клиент. Така действам на хората. Рурк, нали така? Четете мисли, а? Просто следя новините. Вие загубихте детето си. Сигурно е било ужасно. Ако не възразявате, хипнозата може да ви бъде полезна. Ще се изправите срещу минало. Интересувам се от вашето минало. Даяна Круз. Обвинена в измама в Лоредо, Сан Антонио. Закрила бизнеса и дошла тук. Обвиненията са лъжа. Не съм от отдел измами. Просто искам да знам каква е връзката ви с Лев Дел Рейн. Знам, че вие сте подали сигнала за обира на банката. Хванахте ли го? Още не. Тогава си вървете. Елате с мен. Арестувана ли съм? Не. Вън! Трябва... Махайте се! От какво ви е страх? Аз се махам. Мога да те защитя. Не разбираш. Видя го в банката, нали? Лев Дел Рейн. Добре ли си? Да. Пратена е да ни убие. Кой си ти? Няма да ти кажа нищо. Аз съм убедителен. Той няма да спре. Каза, че не е арест. Не, използваме ги за склад. Тук ще си в безопасност. Никс, виж досието на жертвата, връзки с банди в миналото. Трябва да има връзка с Дел Рейн и ще я открием. Няма да я замесваме. Капитанът ще има въпроси. Кажи, че аз работя по случая. Ще направим всички справки за приятеля ти с мотора. Ще открием каква е връзката му с Дел Рейн. Няма да откриете нищо. Ще се изненадаш. Мислиш, че така ще разбереш защо го направи? Винаги има мотив. Какво кара 4 непознати да извършат банков обир? Просто така. Предполагам, ще кажеш Лев Дел Рейн. Кой е?
Какво общо има с тези хора? Запознат ли си с хипнотичните конструкции? Моля те, не започвай. Първо предсказване на бъдещето, сега пък хипноза. Не е хипноза. Хипнотиците имат способности далеч отвъд познатото. Хипнотици? Хора с дарба да влияят върху съзнанието чрез внушения. Като телепати? Телепатите четат мисли. Хипнотиците ги диктуват. Онзи в банката е казал само 4 думи на жената и тя се е съблякла. Беше съучастник. Не. Това са команди. Звук, глас, визуален контакт. Хипнотиците ги използват, за да те накарат да видиш версия на света, която не съществува. Поведението ти е реакция на тази конструкция, затова всичко, което виждаш и правиш, се усеща напълно нормално. Откъде знаеш толкова много за хипнотиците? Защото и аз съм такава. Глупости. Циник. Контрол на съзнанието. Ясновид си. Говори като бившата ми жена. По-полека. Видяхме две ченгета да се избиват взаимно, а тя обяснява, че е фокус. Разигравани. Защо не седнеш, Никс? Ти си затворник. Дръж се като такъв. Никс. Господи! Никс. Престани. Спри. Каквото и да правиш. Защо не излезеш на въздух? Знаеш ли какво? Ще изляза на въздух. Ще чакам отвън. Не се безпокой. Вече го изпробвах на теб. Не ти действа. Коя си ти? Донеси ми кафе. И може да ти кажа. Искаш ли огънче? Търсеха хора с над средните интуитивни способности. В колежа си докарвах пари, като гледах на карти. Предложиха ми $50. Казах си, какво толкова? И направих теста. Седмица по-късно двама костюмари ме чакаха в общежитието. Федерални. Казаха, че мога да завърша, като изтегля още един кредит или да тръгна с тях и да изкарам 6-цифрена сума. Не е държавна заплата. Частна програма, управлявана от правителството. Методи за влияние върху политическите нагласи. За отбраната? Отбрана, нападение, каквото трябва. Отделът защитаваше американските интереси по цял свят. Но после откриха хипнотичния потенциал у хората. Разбраха, че дарбата може да се тренира, да се усъвършенства. Хипнотиците вършат работа без да оставят следи. Ами Деорейн? Той беше легенда. Най-силният хипнотик минал през обучението. Всички сме аматьори в сравнение с него. Деорейн вярва, че само той осъзнава пълния потенциал на хипнозата. Опита се да превземе отдела. Аз бях един от агентите, които се опълчиха. Отделът го заключи, но знаех, че няма да е задълго. Затова се измъкнах, прекъснах всички връзки и започнах на чисто. Миналата седмица, когато прочетох за обирите и разбрах, че свидетелите не помнят нищо, вече знаех, че е Деорейн. Никой, който знае за съществуването му, не е в безопасност. Най-вече ти. Не може да бъде заловен. Стой тук.
Никс, аз съм. Никс. Свали оръжието, Никс. Това вече не е той. Направи нещо. Безсилна съм. Не мога. Никс, свали го. Никс, спри на място. Спри или ще стрелям. Стреляй! Рурк! Ей, добре ли си? Аз съм. Оцелихте в кръка. Ще се оправиш. Няма да спре, докато не свърши това, което му е наредено. Рурк, трябва да се махаме. Никс. Спри, Никс, събуди се! Хипнозата е дълбока. Никс, Ще ни убие. Никс, това не си ти. Никс! Ще откъсне ръката. Никс! Рурк, Никс! Свали оръжието. Свали го! Ти го уби. вече беше мъртъв. Той вече беше мъртъв. Аз го освободих. Никс. Ветеранът следовател Даниел Рурк се издирва с още един заподозрян във връзка с убийството на бившия му партньор Ранди Никс. Дъщерята на следовател Рурк изчезна мистериозно преди... Имаше жена и 2 деца. Нямахме избор. Мисля, че аз съм го убил. Точно това иска Делрейн. Не знаеш с кого си имаш работа. Знам, че е отвлякал дъщеря ми. Какво? Това беше в банковия сейф онзи ден. За това беше дошъл Делрейн. Не разбираш. Така и не откриха тяло. Мъжът, когото арестуваха, се кълнеше, че не помни никакво отвличане. Винаги съм мислил, че лъже. А ако е казвал истината? Ако дъщеря ми е още жива някъде там? Добро утро! Добро утро. Дай 2 тако. С повече чоризо. Кафе? Черно. Докладвай. Кажи, че си ни видял да се движим на север. Диспетчер. Говори заместник шериф Текс. Видях 2 бегалци, мъж и жена.
Движат се на север по шосе 135. Той ще плати. Бъди щедър. Луси! Крайно време е да ти оставя хубав бакшиш. 2 шерифи идват към вас. Открихте, Даяна. Измъкни се. У мен е това, което иска. Не. Ще го разсея. Рурк, не, ще те убие. Рурк! Мамка му. Готов ли си? Слизай. Така. Гениално. Да. 50 километра до границата. Хипнотичната конструкция е това, което хипнотикът иска да видиш. Може да изглежда всякак. Каквото е нужно, за да се държиш както искат. Но ти си различен. Защо? Съзнанието ти е затворено. Психологическа бариера. Най-големият кошмар на хипнотика. Подсъзнанието на всеки поставя бариери. За повечето хора е прост катинар или обикновен трицифрен код. Твоето е заключено в трезор, закопано в бункер на 3 метра под земята. Явно съм късметлия. Може да се дължи и на всичко. Чисто органично, емоционална травма. Може да е заради дъщеря ти. Болката може да държи ума буден. Най-важното е, че не мога да ти влияе. Но Делрейн може. Граничен пункт. Издирвани за убийство. Извинете, на къде е Мексико? Сигурно никога не те глобяват. Така е. Джеремая ми беше наставник в отдела. Беше шеф на подразделение. Силен хипнотик? Всъщност той не е хипнотик. Просто гадно копеле с защита от хипноза, пред която твоята е детска игра. Не можеш да му влияеш. Не задълго преди да се усети. Само Делрейн е успявал.
Той може да ни помогне да го хванем. Оръжието ти заредено ли е? Мислех, че те харесва. Обичаше ме като дъщеря, но не напуснах отдела с почести. Оставих го вързан в една вана. Ясно. Мария, вратата! Кой е? Чакай, спри. Отдръпни се. Отворено е! Горе ръцете! А сега ти, педал. Долна кучка. От теб се научих. Вярно е. Изглежда вече имаш свой ученик. Къде е Мария? На някой плаж прави пясъчен замък. Късметлийка. Има тамале в хладилника. Знаеш защо сме тук. Мислех, че ти липсвам. Не е ли това? Делрейн е на свобода. Дочух нещо. Каква е целта му? Сериозно? Ти как мислиш? Домино. Какво? Мит. Тръгна си рано. Каза, че е унищожен. Говори. Проект Домино. Светия граал на отдела. Инструмент, разработен в нашата лаборатория, който може да контролира дори най-силните хипнотици. Делрейн? Да. Да. Най-вече Делрейн. Затова той го открадна от нас, след което заличи собствената си памет, за да скрие следите. Когато го хванахме, не помнеше кой е. Сам е изтрил паметта си. Преди около 6 седмици паметта му започна да се връща. Избяга от обекта. Някак излага охраната. Отхвърлил е ключове. Това са следи, които хипнотиците оставят, като указания за собственото им подсъзнание. Може да са думи, образи, детайли. Като разхвърлени парчета от пъзел. Ако отново подреди пъзела, ще си върне всички спомени. В сейфовете са. Следват трохите. Да. Явно е задействал цяла поредица преди да го хванем. Първите няколко са възстановили само част от силата му. С всяка следваща ще става по-силен. Намерили и последната следа, няма да можем да го спрем. Откъде взе това? От банката, от сейф, който той искаше. Снимка на дъщеря ми. Тя може би играе някаква роля във всичко това. Може да е ключ. Какво му направи? На кого? На него ли? Защо отстъпваш? Бягай. Назад! Качвай се! Капан сме! Това, което виждаш, не е реално.
Ако имаш някакви скрити сили, сега е момент. Това бяха. Рурк? Рурк? Не бях аз. Не, аз го правя. Обърни се! Мърдай! Хайде! Няма логика. Какво беше това? Изведнъж станах екстрасенс. Как го направих? Не знам. Видя го, беше там. В един момент идваха към нас с него, а в следващия буквално бях в съзнанието им. Добре дошъл. Не е възможно. Никога не съм го правил. Не знам как става. Или не си спомняш. Това, което направи, изисква повече от вродена дарба. Нямам идея как го направи. Добре, трябва да знам всичко. Защо аз? Защо дъщеря ми? Делрейн, Домино, сега това? Ще ми помогнеш ли, моля те? Да. Ривър създаде мрежата им. Ако някой може да проникне в базата данни, това е той. Помогна ми да изчезна, когато напуснах отдела. Но, само да те предупредя. Доста е ексцентричен. Значи ти си нормалната. Той е приятел. Да, страхотна илюзия. Не е илюзия. Истински сме. Имаме нужда от помощта ти. Става дума за Делрейн. Не мога. Ако знае, че сме тук, без друго ще заличи съзнанието ти. Коравосърдечна си. Поне ни предложи питие. Канех се да го направя. Поне така мисля. Влизай! Какво му е на окото ти? Асиметричните форми помагат да заблудя лицевото разпознаване. Дроновете и сателитите са навсякъде напоследък. Отделът също. Ровиш в съзнанието ми. Не. Тук съм като приятел. Амигос. Добре. Виж, не ме съди. Не очаквах посетители. Насам. Внимавайте! Можеше да се обадиш, Даяна, или да оставиш съобщение, дори морзов код. Знаеш, че имам радио. Да дойдеш неканена е малко грубо. Домашна напитка, собствена рецепта, изцяло органично. Не, благодаря. Добре, ти? Добре, повече за мен. Да, вижте. Впечатляващо, а? Хипнотици? Да, по цял свят са, братко. Контрол на новини, събития, организации. Защо си тук, Даяна? Делрейн се завърна. Някак е свързано с изчезването на дъщерята на Рурк. Делрейн прати цяла армия след нас. Рурк пое контрол. Надви го.
Не си личи от пръв поглед. Явно. Какво може? Нека разберем. Трябва да ви кажа, проникването в толкова голяма база не е лесно. Според данните си станал ченге преди 12 години. Да. Бил си в флота, медал, освободен с почести, пише, че имаш семейство. Да видим сега. Архивът не съдържа нищо за съпругата. Невъзможно. Муминско име? Райли? Вивиан Райли. Вивиан Райли. Да, това е тя. Вивиан Райли. Агент към отдела. Това е невъзможно. Текущо местонахождение засекретено. Можеш ли? Имам една програма. Ще отнеме няколко часа. Не е вярно. Заедно сме от колежа. Завърнах се от дома, роди се Мини, бяхме семейство. Това е животът ми. Съжалявам. Изглежда имаш нужда от питие. Домашно. Благодаря. Изгаря гърлото. Но поне ще ти помогне да забравиш. Когато изгубихме Мини, изгубихме всичко. Дори и себе си. Тялото на изчезналата дъщеря на следователят Даниел Рурк. Не мога да продължавам така. Не ни остана нищо. Може Вив да е излъгала коя е всъщност, но болката беше истинска. Понякога само тя ме държи. Неизвестен номер. Каквото и да продаваш не ме интересува. Никога няма да откриеш дъщеря си. Тогава просто ще те убия. Мислиш, че си силен, по-силен от мен. Има други начини да те докопам. Даяна ме предаде. А сега ти ще я убиеш. Вземи оръжието си. Пусни 3 куршума в главата й. Не. Даяна! Само минутка. Даяна! Даяна! Излизам. Трябваше да взема тениска от Ривър. Какво е станало?
Докопал се е до теб, нали? Виждам го. Да, виждам го. Чух, че звъня телефона, вдигна ли? Да. Той ли беше? Какво ти каза? Аз... Какво виждаш? Не знам. Къде ти е телефона? Знам, че си объркан. Знам, че те е наранила. Имаме ли си доверие? Круз. Даяна. Статус в отдела активен. Хипнотик ниво 4. Кодово име Вивиан Рурк. Доминик Мини Рурк. Дете на двама хипнотици. Изключително силни хипнотични способности. Не подлежи на хипноза. Кодово име Домино. Домино не е проект. Не.
Човеке. Къде е тя? Жива ли е? Къде я отведе? Не съм. Ти го направи. Това са възможности. Така си мислиш. Аз съм човекът, който трябва да вземе тези решения. Стой далеч от нея. Аз съм и майка. А аз съм и баща. Те искаха да я отведат. Просто искаха да я обучат, както обучиха и нас. За да бъде това, за което е родена. Най-силният хипнотик на света. Беше просто дете. Мини? Ти отвлече дъщеря ни. Защитавах я от теб. Защитавах я от всички вас. Къде се намираме в момента? Наистина ли сме тук? Още ли не го виждаш? Погледни по-внимателно. И ти ли си замесен, Никс? Или както се казваш? Сам си виновен. Докато те открием, Домино беше изчезнала. А ти беше заличил паметта си. Като бял лист. Без спомен къде си я скрил. Вече 4 години. Беше препятствие за мен прекалено дълго, Рурк. Това беше оставено в щаба на отдела преди 6 седмици. Улика или уловка. Ти знаеш какво означава. Погребал си информацията в подсъзнанието си. Затова създадохме тази халюцинация. Ченгето, търсещо похитителя. Използвате ума ми? За да си спомниш къде си я скрил. Независимо дали ти харесва, тя ще разгърне пълния си потенциал. Кой е Лев Дел Рейн? Банка. Полицейски участък. Ясновидка. Паркинг. Винаги тук приключва всичко. Не можем да насилим ум като твоя. 12 пъти повтаряме този сценарий. Но всеки път, когато се приближим, ти усещаш нередност и конструкцията се разпада. Просто ни помогни да я открием.
Правили сте това 12 пъти и още не сте я открили. Пригответе се за номер 13. Защото никога няма да ви кажа. Вкарайте го вътре. Умът ти няма да издържи дълго. Всички тези рестартирания на съзнанието, в един момент синаптичните връзки започват да се разпадат. Оттам няма връщане. Ще забравиш себе си. Нас. Имаше ли нещо истинско? Обичам те. Не ме питай защо. Помниш, нали? Хубавите моменти. Имахме доста. Помня всичко. Знам, че искахме различни неща за нея. Знам, че искаше да е свободна и сама да взема решенията си. Прекалено е силна, за да се контролира сама. Има нужда от родителите си. Отново ще бъдем до нея. Заедно, Дани. Просто ми кажи къде е. Върви по дяволите. Започнете заличаването. Къде е жена ти? Не знам. Къде е дъщеря ти? Не знам. Някога бил ли си влюбен? Не знам. Заличене. Подготви симулациите. Добре. Започваме с отвличане. Хора, започваме на чисто. Всички по местата. Добре, започваме. Рурк. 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 Върни се при мен. Извинявай, отнесох се за малко. Няма проблем. Спокойно. Докъде бях? Паркът. Дъщеря ти. Да, паркът. Косата й. Помня косата й. Сърдечният ритъм е нормален. Вече е дълбоко в конструкцията.
Предполагаемият похитител, 18-годишният Лайл Тери, пледира невинен поради невменяемост. Адвокатът му настоява, че той няма спомени от инцидента. Отбелязва, че венчалната му халка липсва. И тук се включвам аз. Загуби ли нещо? Хлебарка. В тази жега са навсякъде. Избърса ли си обувките? Получихме сигнал. Анонимен. Искам да съобщя за обир. Виждате ли обира? Днес, банка на Остин. Личен сейф номер 23. Пристигнахме. Добре дошли на шоуто, момчета. Виждаш ли онзи на пейката? Изглежда ми познат. Нещо не е наред ли? Денят е слънчев. Работи с охраната. Рурк! Рурк, чакай! Пригответе се за банковия обир. Къде е Рурк? Къде е Рурк? Ривър, къде е той? Не го виждам. Някой вижда ли Рурк? Внимание! Субектът се отърси от хипнозата. Спри. Угаси двигателя и излез. Рурк, изгаси двигателя. И излез. Излез. Извикайте хеликоптера. Съберете всички. Тефтерът му. Откъснал е страница. Дир Вали Лейн. Лев Делрейн не е име. Ключ към спомене. Доста се забави. Сам ли си? За сега. Скоро ще дойдат. Къде е тя? Засякох нещо.
Прилича на път, който свършва в ранчото на Карл и Телма Еверет. Каква е връзката? Няма нищо в досието. Вероятно Мини е била там през цялото време. Пише, че са били приемно семейство преди 40 години. Това е Рурк. Преди да стане напечено, искам да знам нещо. Защо ни се довери? Ти ме научи на всичко. Как моралният ми компас да бъде верен. Ще се получи ли? Ако сте готови. Влез вътре. Здрасти, тате. Подредих ги за теб. Липсваше ми, миличка. Тя е тук. Чети табелите, задник. Частна собственост, мамка му. Не стреляйте. Липсваше ни миличка. Не ви познавам. Обичахме те като дъщеря. Но пак бихте застреляла. Дъщеря ми е при вас. И няма да си тръгнем без нея. Убийте ги. Не! Извикайте лекар. Трябва ни лекар. Не сме дошли за тях. Къде е тя? Къде е Мини? Каквото и да ви е казал Рурк е лъжа. Тя няма да е в безопасност извън отдела. Там и е мястото. Не говориш ти. Това е отделът. Тази Даяна, която познавам, жената, която обичам, не би искала този живот за момиченцето ни. Помисли. Не можеш да избягаш. Знаеш какви са последствията. Това ще свърши по два начина. С Мини се връщате в отдела. Или Мини се връща без теб. Всичко е наред, мила. Излез.
Толкова си пораснала. Вече си в безопасност. В безопасност си. Още носиш плитки. Сама си ги сплитам. Разбира се. Много се гордея с теб. Защо? За това, че си дойде от дома. Ще се освободим от тях. Не. За какво? Това не е реално. Ние не сме тук. Това е халюцинация. Тя го прави. Ти правиш това. Обичам те. И аз те обичам. Сега ще те върна. Затвори очи. Била ли си влюбена? Къде съм? Къде съм? Била ли си влюбена? Помощ! Къде съм? Помощ! Помощ! Сега помниш ли, мамо? Когато се роди, се молехме да не бъде като нас. Искахме да е обикновено дете. Но скоро разбрахме, че дъщерята на двама хипнотици има необикновена дарба. Щеше да помогне на света да открие неизползваните сили на човешкия ум.
Отделът осъзна, че силите на Мини могат да трансформират общества, но не като отключват човешки потенциал, а като принуждават хората да следват заповеди. Искаха Мини да е тяхното оръжие. Ние искахме дъщеря ни да е свободна, но знаехме, че не можем да победим отдела. Никога нямаше да ни пуснат. Единственият начин за бягство беше да ги съберем всички заедно, за да унищожим отдела напълно. Но не можехме да ги премахнем сами. Тя не беше готова. Затова трябваше да изчакаме. 3 години, ако не и повече. Тогава щеше да е достатъчно силна. Тогава тя задейства ключа. Бутна първото домино, за да ги доведе тук и да ги унищожи. Знаехме, че единственият начин да запазим тази тайна от отдела е да заличим собствените си спомени. Помощ! Къде съм? Помощ! Заличихме всичко, вярвайки, че се обичаме толкова много, че ще се открием отново. Най-трудните за заличаване спомени бяхме ние с Мини. Не исках да ви пускам. Сега няма да ти се наложи. Сега какво? Най-сетне сами ще решим. Свободни сме. Най-после сме свободни. Режисьор Робърт Родригес. Сценаристи Робърт Родригес и Макс Боренстейн. Музика Ребел Родригес. В главните роли Бен Афлек, Алис Брага, Джей Ди Пардо, Хейла Финли и Уилям Фичнер. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Петя Русева, Христо Чешмеджиев, Николай Върбанов, Чавдар Монов. Преводач Антония Халачева. Тон режисьор Лили Велева. Филмът е обработен в Андарта Студио. Y'all going ahead. I'll clean up here and follow.